И здравейте хора! Ще се целиме с някакви... Ще се легаем направо като пълни пътки. Да. Става ли? Да. Ама никой да не говори, защото знам как пита. днеска ще целиме с някакви молотови и някакви гранати. Ти... Ау! Не си честен! Чакай, съм да си... Ръктов, съм да си тая. Нати! Нати! Трябва! Дай честно! Флашбанк! Нати, кът ми се прашва отворен. Нати! О! Давай. На. Стига само с молотов ли ще върваш? Стига паде! Съм виновен. Нати. Стига! Не мата ли? Не бягай, бе! Идвай тука. Ще извършат още малко гранати. Чакай, че някой ми звъни. Нищо. Дай, бой! Fuck you! Чакай. Свършиха ли... Нали ми свършиха такова молотовките? Нати е един стак. Тук има един стак. Нати. Ах ти! Дай! Ще те хвана! Няма. Ще те хвана! Не можеш. Молотов. Ще умра още малко. Чак само се фидна. Нати. Гърбила! Нищо не прави с това. Fuck you! Запали ме! Аре без бронь, защото така да се убием по-лесно. Бой. Чакай само да си оставам в интерчест. Айде. Чакай! Ще хвана! Не можеш. Ще ми свършат пак молотовки. Дай ми молотовки, чакай. Нямам, човек! Ще ми свършат! Ако знаех как да стаквам... Дай молотовки, бе! Човек, аз имам само 22! Нека си ги разделиме. Ами боксор? Чакай, ето къде има! 11 на 11. Костаните. Врима! Да! Си? Граната! Аз съм вече на Фит! три сърца. Нати, бе, на 3 сърца си! Да. Вече зареждам. Това ли ще ли прави това граната? Това бавно се загребя. Я спри клипа. Я спри на пауза клипа. Добре. Хора, ще спрем за малко на пауза. Сега се връщаме. Ние сме тук пак. Сега почваме. Намерихме още молотов. Чакай! Стоп! Будо, чакай да се фидна! И аз трябва да се фидна. На 3 сърца съм. Аз съм на 2. Знаеш ли колко съм аз? На 3? На 2? С малко... Я чакай само да не... Не флашбанк! Това не те виждам. 6 сърца си. Умри, бе! Видях я! Ще спреса. Чакай, спри, бе! Ще умра! Дай! Мриба! Дай, бе! Ще ударам. Флашбанк! Спри, не е вярно, не можеш да ме удариш. Давай, върви. Не. Гърби! Гърби! Няма да оцелеш. Ти? Това беше накосно.
Продължаваме. Чакай, на половинка сърце не е честно. Аз ти вече ти ги взема. Дай ми ги. Чакай само се зареда се загоня ми и по. Не бе, дай ми тея. Оп, извиня. Чакай само се зареда. Чакай, дай ми такива. Дай ми ги. Ти? Чакай бе, имах 3 стака молотов. Да, Да, това е. А гранат? И флашбак. Флашбак ми дай. Гранати ми дай, гранати. Аз не... да, ето ти. Един стак ми дай най-много. Добре. Чакай само да се пута. След. Чакай. Аре. Не си честен. Дай. Не! Не има флашбак, fuck you! Не трябва нищо. Давай да си честен! Не бе! Ау, сори. Чакай, взема само да се опра тук. Аре. Давай по флашбанка! Да ще мреша! Пак ли? Гледаш ли ме? Брима! Фъчко! Пак имам такова флеш. Къде си? Пак е такова! Къде съм? Ето те! Не гледам нищо. Ей, баси! Даже не... Ай, майко! Мрима! Да, добра! Стига на флашбанк! Мрима! Чакай да се фидна! Да се фирваш! Късно е! Нати! Нати! Дай ги сме. Аре, мрима. На 2 сърдица съм! Fuck you, fuck you! Мри! Мри, да се връща. И вече нямам молотов. Чакай. На! Чакай. Нати! Да. Така, който умре първи губи. Fuck you! Чакай само се сгради да си пуска. Чакай да! Флашбанк! Нати! Ето си на те. Служих ли ти флашбанк? Не! Вече? Не! Чакай! Стоп! Шит! Не! Мраза молотов! Мри! Fuck you! Ще те хвана. Ей, без бой! Къде си? Видях, че хвърля молотов! Fuck you, Само слага такова. Флашбанк. Няма вече такова гранати. Нямам гранати, дай ми. Аз съм, чакай, не ме пей, на половин сърчице съм. Дай ми. Човек, аз почти нямам гранати. Ако те ударам. Не дай. Идвай тука. Давай, не е честно. Имам молотов. Fuck Не! Ти се подпали. Подпавай се още.
удари. Ама, бас няма такова молотов, така че ще ударам. Fuck you. Fuck you! Не честно! Еми аз нямам молотов. И аз ще умирам. Една. Fuck you! Аз нямам молотов вече, може да спреш да ме биеш. Няма. Давай. Сега ще се бием с ръце. Чакай, аз имам още гранати. Стига! И сега я ще такова, ще станеш масъл. Още ли съм в комбат, бе? Аре, вече, Влад. Така. Пак ли е? Фанах ли те в Powerbank? Бasta си ти, бе. Да първо да става. Сега ще те убия, бе. Няма къде да ходиш. Няма никъде да ходиш. Напомисля си, че съм. Flashbang! Това не те ли заслепява? Изпадат през предизвиката. Мой син ба мой сай. С това блайд не нищо не мога да направя. Fuck you. Заразихте ли те? Не. Ола. Майка! Как сте облигва, човек? Не знам и аз даже не видях. Аре, това ще е. Това беше за Крипа хора, решаваме ни гледате следващия път.